вече заема четвъртото място в Лига 2 на едва 3 точки от първата позиция. А безспорно получи и Рамирес, който дълго време се възстановяваше от контузия, но изглежда бразилеца все още не е готов за това. Оскар Салах. Този път в наказателното поле. Какво ще измисли той? Много разочароващо изпълнение от страна на египтянина. Оскар Салах. Трима срещу него. Много умно комбинира в Весоловски. Принуди Мелан да действа по този начин, че да включи Лоранс. Сега Мохамед Салах изблъскан бе извън наказателното. Салах. Подаване към Оскар. Той опитва да продължи за Андре Шрюсбари. Успява да се справи отбраната на Челси. А Дидие Дрогба подема контратака за Ундунчани и Саха. Всъщност Салах, разбира се. Навлиза в наказателното поле. Добро обръщане от негова страна. Центрира. Отклонява с глава Шурлен. Опит за ново подаване на младия полузащитник и отново неуспешно. Джанови Микел. Топката продължава да е в игра. Изглежда Дидие Дрогба се е възстановил. Именно той играе сега с топката. Салах. На границата на наказателното поле Салах. Пас за Оскар. Той стреля. Как да реагира и просто инстинктивно опита да предпази може би лицето си. Салах. Деметрио греши. Аке. Салах. Няколко минути, в които Мохамед Салах остава на десния фланг. Паса е за него в наказателното поле египтянина. Успява и да центрира. Там се намесва Грандисън. Кристенсен. Салах. За пореден път необезпокоява, но опитва. Може би шут в тази ситуация над вратата. Личи се, че именно креативността все още може би един от най-добрите вратари в света. Чудесно подаване за Мохамед Салах. Най-пърсивия Кейхил остава сред титулярите. Явно това ще е може би тандема, на който Мауриньо ще разчита в бъдеще. Салах. Изстрел на Салах. Много разочароващо. Истина унизително изпълнение дори за футболист с качествата на Мохамед Салах. Просто в случая контрола на топката му изневери. Салах. Една постепенна атака за състава от Лондон. Отново Мохамед Салах, този път в средата на терена. Обеща Мауриньо, че срещу Шрюсбари ще се изправи един силен отбор на Челси и безспорно като имена футболистите на Челси респективно. Кристиансен с подаване към Салах. Една последна атака за Челси. Той опитва да комбинира с Дидие Дрогба. Не се получи. Със сигурност рядко се случва толкова известни футболисти да идват тук. А сега Дидие Дрогба открива резултата. 49-та минута. Дидие Дрогба не бърка след един чудесен пас. И ето, че първия случай, в който Челси успя през второто по време да заплаши сякаш вратата на Шрюсбари. Дидие Дрогба не греши. Втори матч поред. Кот дивоареца успява да се разпише. Страхотна образцова атака. Късмета до известна степен бе на страдата на лондончани, съглед на това, че тук се получи рикошет, за да достигне топката до Мохамед Салах. Но колко прецизен пас от страна на египтянина. Това би трябвало да успокои играчите на Жозе терена. Сега атака за Челси. Шазва доста акуратен. Салах. Преди 2 години, за да видим последния път, в който тим от Висшата лига гостуваше на Шрюсбари на този стадион. Мохамед Салах. Английския футбол. Челси обаче никога. Всъщност в оставащите седмици Челси ще се изправи срещу Куинс Парк Рейнджърс. Мач, който почти сигурно
Според букмейкерите означава победа за лондонския Челси. Когато е визитката на този футболист, а сега в нея той може да се похвали и с попадение във вратата на Челси. Ще означава ли обаче това попадение, че отбора му няма да загуби? Аке с индивидуален пробив опитва да отклони към Салах. Египтянина подава към Фелипе Луис. Уилиан се появява в игра, а Немanja Matic също е другия футболист, който ще има възможност да играе в оставащите минути от края на този двубой. Мохамед Салах напуска. Може би не е изненадващо.